Божието Слово е това, което искам да завладее умовете ни и да ни ангажира през цялото време Бог с него, защото това е важното, което трябва да чуем днес. Словото се намира записано в Евангелието на Матей, 5 глава. Нека да се изправиме и да го чуем. Вече прочетохме в ответната част стихове от 3 до 12. Затова сега ще спра вниманието ви само на първите два. Евангелието на Матей, 5 глава, първите 2 стиха. Там ние четем: А Исус, като видя множествата, изкачи се на хълма и когато седна, учениците му дойдоха при него и като отвори устата си, ги поучаваше, казвайки. Господи Боже, ние сме Ти благодарни за това, че тази сутрин Твоето Слово така благодатно отново е отправено към нас. Благодарим Ти, че можем да се намираме в една отоплена сграда, необезпокоявани по никакъв начин, дарени от Теб със здраве, с желанието да дойдем и да Ти се поклоним и да слушаме Твоето Слово. Осъзнаваме, Господи, обаче, че ако Ти чрез Святия си Дух не отвориш нашите умове, нашите духовни сетива, нищо от това, което кажем, няма да има стойност и няма да допринесе за плод, който да е за вечен живот, за славата на Твоето велико и свято име. Затова Те молим, Святи Душе, придружи Словото си със сила и нека в името на Исус Христос то да не се върне празно. Амин. Нека да вземем местата си. През изтеклата седмица, а и не само, имам разговори с хора, които имам съмнение дали ще ги видя един ден в небето, отчасти защото не са редовни в богослужението, идват една неделя, прескачат 2, през тези 2 недели или се остават вкъщи, а понякога ме изненадват, като ми кажат: ами аз бях в православната църква тази неделя. Някои ходят на евангелски туризъм да чуят други проповедници на различни места около Хасково. Дори тук имах разговор с един човек, който казва: аз си вярвам в Бога, аз се моля, аз ходя дори на църква от време на време. И по този начин тези хора казват: да, аз смятам, че съм угоден на Бога. И това, без съмнение, ни кара да се замислим: добре, всъщност, кое прави човека да е угоден на Бога? От друга страна, хора, които пък са редовни постоянно на църква, си казват: ето, аз съм изпълнил религиозните си задължения. Дошъл съм, почел съм Бога, пял съм, както подобава всички песни, слушал съм проповедника. И оттам нататък, какво се случва в живота на този човек е много интересно. Ако продължим да наблюдаваме, аз съм тип човек, който иска да знае какво става в живота на хората, на които проповядвам, на които служа, с които заедно се молим, споделяме. В един момент установявам, че в неделя живеят по едни правила, от понеделник до събота, да го кажем, по съвсем различни. И това буди, без съмнение, въпроси и притеснение, разбира се. И именно за това тази сутрин, за да можем да дадем правилен отговор на въпроса дали аз и ние като църква съответно сме угодни на Бога, трябва да се занимаем с важния въпрос, а именно да разгледаме характеристиките на Божия стандарт. Ако влезем дори в една хранителна верига, ние започваме да избираме продуктите, които ще купим и които ни трябват в потребителската кошница, много внимателно. И обикновено се успокояваме тогава, когато видим етикета БДС, Български държавен стандарт. И си казваме: тук няма ГМО, няма набухватели, няма стартерни култури и така нататък. И в един момент някой идва и казва: БДС днес и БДС еди кога си,
по Байтошово време ще кажем, нямат нищо общо. И има начини да се придобие лесно това етикетче или да се постави този надпис. Кое обаче доказва дали сиренето, кашкавала са зрели достатъчно, отговарят на българския държавен стандарт? Те трябва да преминат тест, те трябва да бъдат сравнени с този еталон за качество. Защо трябва да е по-различно при християните? И днес ние трябва да си наложим този шаблон своеобразен и да си кажем не какво ми казва дори пастира понякога, защото ние се крием зад богословски школи, зад имена. Питам аз даден човек, защо ти живееш по този начин? Ами вика, пастир, еди кой си ми каза така? Или аз следвам еди коя си школа, те така са живяли. Така са изповядвали вярата си. Добре, какво казва Божието Слово? Ние сме реформирана църква, ние сме евангелисти, протестанти, точно защото винаги сме се връщали към само Писанието. Единствено това, което казва Писанието, е меродавно. То е стандарта. Така че Исус Христос, когато четем началото на Неговата проповед на планината, тези два стиха всъщност въвеждат проповедта на планината на Господ Исус Христос, която е проповядана в глави 5 до 7. И когато четеме тези първи два стиха, се създава едно впечатление, сякаш Исус Христос, заобграден от тези тълпи, бяга от тях, но не. Той по-скоро разкрива пред настоящите си и бъдещите си ученици какви трябва да бъдат те като последователи Негови. Качвайки се на високо, всъщност, той иска да подчертае именно това, че стандартът, който Бог издига, е много висок. В нашия живот, дали в училище, дали в работа, имаме спомени от взискателни работодатели, началници на цехове или преподаватели, или родители дори някой ще каже. И си казваме, когато ни се постави дадена норма или какво трябва да бъде качеството на даден продукт, ама това е невъзможно да се изпълни. Или не може да стане с тези продукти, които имаме налични. Но всъщност, ако ние занижим стандарта, се лишаваме от възможността да постигнем възможно най-доброто, на което ние сме способни. Както някой беше казал, по-доброто е най-големия враг на най-доброто. Затова, примерно, аз спрямо децата си, Бог ме е дарил с 2 такива, и съпругата си, и близките хора, и църквата, стандарта се стремя да го държа висок. Знам, че аз първо трябва да отговоря на този стандарт и да го живея, но не мога да си позволя друго. Защото Христос ме е призовал, като ми е дал всичките възможни ресурси и дарби, да се стремя да приличам възможно най-много на Него и в най-висока степен. Така че Той се изкачва не просто да има една добра визия към събранието си в този момент, да, отчасти и да го чуват, но най-вече има символика в това, което прави, и затова Той иска да подчертае, че този стандарт, който Той следва да изброи и да им изпроповядва, а там е най-концентрирано учението на Господ Исус Христос в проповедта на планината, именно виждаме няма занижаване. Това ни кара и ние да се запитаме на свой ред, дали е постижим този стандарт за нас, обикновените вярващи дори. Али да кажем за мен, за Луко, за останалите, които имат отношение към църквата и са от дълго време, може би това е лесно. Но някой ще каже, ами дали аз мога да се справя с това? Исус вижда тези множества и именно за това се обръща към учениците си. Да им каже, че много ще вървят след Него, но само онези, които живеят според стандарта, който Той ще постави, са наистина Негови ученици. В Евангелието на Йоан, не случайно, в 15 глава се казва, който слуша думите на Господ и ги изпълнява. Който изпълнява моите заповеди, той е мой ученик.
Та на въпроса се връщаме отново. Постижим ли е Божия стандарт, този, който е издигнат в проповедта на планината? Категорично казвам, че да, той е напълно постижим, но не е лесно постижим. Това е разликата и могат да го изпълнят само хора, които са били новородени от Святия Божий Дух. Един от известните Божии мъже в миналото казва: ако кажем за проповедта на планината, за Божия стандарт там, че тя е непостижима, то излиза, че Исус Христос я е изговорил на празно. Ако кажем, че е лесна за изпълнение, продължава този Божий човек, означава да пренебрегнем реалността на човешкия грях. Отново ще го кажа. А ако кажем, че проповедта на планината е непостижима, то тя е нещо суетно, напразно изказано от Господ. Но ако кажем, че е лесна за изпълнение, ако този стандарт е лесен за това да бъде постигнат, означава да пренебрегнем реалността, факта на нашия човешки грях. Така че само новороден човек, и то чрез действащия в него Божий свят дух, с благодата на Бога ние можем да изпълниме Божия висок стандарт. И не говорим за еднократно изпълнение и еднодневно изпълнение. А това, което си чул през неделния ден, трябва да се реализира на дело в времето, когато идват изпитанията, когато не сме заедно събрани и когато чувстваме силата и присъствието на Бога, както никога през останалото време. Така че единствено чрез Исус Христос ходатаят можем да угодим на Бога. Друг начин няма. Това нееднократно е засвидетелствано с Божието Слово и в Него. Така че чрез проповедта си на планината Исус Христос показва, че Божия стандарт е напълно противоположен от другата страна, погледнато на светския. Имаме противопоставяне. Имаме сблъсък. Винаги ще срещнем това. Чули сте, че е било казано, но аз ви казвам. Този контраст, това разделяне между това, което ви е казано и това, което аз ви казвам, винаги фигурира в думите на Господ Исус Христос. Но вие казва, не дейте така. От една страна, ние казваме, аз съм изпълнил Божия стандарт, тогава, когато аз не го правя така. Не правя лошите неща, които хората правят. И изброяваме дори част от 10 Божии заповеди. И казваме, ние сме ги изпълнили. Ето, не убивам, не крада, не лъжесвидетелствам, не прелюбодействам и така нататък. Да, обаче Исус Христос казва, че грях не означава да се въздържаш само от лошото, а да не вършиш доброто, на което Бог те е направил способен. И за това, вдъхновен от това, апостол Яков казва, ако някой знае да прави добро, а не го върши, това е не друго, а грях за него. Не само пасивно да се пазиш от злото, но активно да вършиш доброто. Това е вече една от най-интересните и различни досега несрещани характеристики на Божия стандарт. Но аз ви казвам, значи не върши лошото, но аз ви казвам какво трябва да вършите. Да, хората и днес ще се стремят добронамерено или не чак толкова, дори и близки хора, да те накарат да живееш според техния модел за живота, което им дава сигурност на самите тях, която сигурност им е нужна, за да се сподавят, да се заглушават тези повици на Святия Дух, тяхната все още малко останала будна съвест, която продължава тревожно да вика смъртна опасност. Тази седмица един млад човек от нашата църква, който учи в Кеймбридж, имал разговор с своите традиционно вярващи или невярващи близки, в който разговор му се казва, нали, виждаш ли, това са хубави неща, но не са за млад човек, не са за учен човек. Така че от една страна те го правят, защото се притесняват да не би по някакъв начин религията, както те я наричат, може да осуети успеха му според световния стандарт. От друга страна, самите те
вярвам, че Бог ги подбужда чрез Святия си Дух да нямат спокойствие, защото знаят, че не отговарят на стандарта. Имат някаква представа за Бог. Имат някаква представа за православно християнство или християнството като цяло. Дори имат мнение за евангелистите. Те са секта. Когато ги накараш да ти или помолиш да дадат дефиниция за такава, първо те се затрудняват и второ, когато ти им я дадеш, си казват: значи аз съм бъркал. Когато им изредиш някои от фактите, свързани с евангелизма, и те остават учудени. Казва: аз по друг начин съм ви мерил. По друг стандарт, с друг стандарт съм ви сравнявал. Така че Исус Христос казва: аз ви казвам. Не ви го казва Деян, не ви го казва Луко, нито пастир Тинев. Не. Ако това, което някой от нас каже, но то не съответства на Божието Слово, му слагваш един голям кръст, един хикс. И беряните бяха по-благородни от солниците. Защо? Защото всеки ден изследваха това, което им се казва според Словото. С други думи, дали е според единствения меродавен стандарт. Спомням си времето, когато дядо ми в едно планинско село в Сакар планина му носеха бабите от селото яйца от кокошките, защото имаха много голям урожай. И той ги приемаше. Беше изкупчик магазина, смесения магазин. Какво ли нямаше вътре? И много ми беше интересно, когато вземеше един шаблон и на него имаше един отвор. Което яйце мине, изкупува. Което не мине, го оставя. Това беше. Господ чрез проповедта на планината казва: всички, които идвате сега при мене, тези големи тълпи, които сте се събрали, ще минете през това сито, ще минете през този шаблон. Рано или късно. Някои естествено ще бъдат отсяти и ще отпаднат. Други ще продължат. Трети ще останат завинаги. Така че този постоянен контраст, който той описва, но аз ви казвам, на фона на това, което вие сте чули, тази открояваща се разлика между учението на Божието царство и това на света, дори на църквата понякога, става причина за това в едно семейство хората да са разделени на лагери, защото когато Божието царство настъпва, съответно и царството на тъмнината дава отчаян и свиреп, сериозен отпор. Азът в такъв момент се вижда под смъртна опасност и затова се бие с зъби и ногти, се опитва да си задържи позицията. И Исус в тази връзка казва: не дойдох да донеса мир, но меч. Малко по-късно в 10 глава на същото това Евангелие, от което част е нашата проповед. Не дойдох да донеса мир, но меч. Тук думата меч в оригиналния текст също се превежда като свада, като къвга, караница. Не, че Исус е такъв, но без съмнение това, което той казва, ще породи конфликт, сблъсък. Ще има различни интереси, различни ценностни системи. На кого искам да угодя? Представете си едно семейство, в което съпругата е невярваща, съпругът е вярващ или обратното. Вярващия в неделя сутрин се приготвя, става в 8 часа, къпи се, бръсне се, гримира се. Къде си тръгнала? Отивам да се покланям на Бога. Не, ние днеска отиваме на пазара. Ето ти конфликт. Тази съпруга трябва да се покори от една страна на своя съпруг, за това, че трябва да изпълни неговата воля. Но ето сега в този сблъсък, тук много често се спори: добре, жената трябва да е покорна. Говорим за практическото приложение на това. Вкарвам го и в самата проповед, не го оставям само за накрая. Трябва ли да се покори? Покорство ще и се зачете ли? Угодна ли е на Бога, ако остане и не отиде на църква? В нещата, които рязко противоречат и влизат директно в сблъсък с Божията воля, ние сме свободни да не се покорим на авторитетите. Само тогава. Тоест, ако властите казват: няма да се покланяте на Бога, а Божието Слово ни казва: покорявайте се на властите си, по същия начин.
Всичко, което е без противоречие с Божието Слово, подлежи на изпълнение. И не можем да си отваряме вратички. От друга страна обаче жената да ходи на всички събирания в църквата, а пък да не изпълни задълженията си в къщи. Или пък закъсняваш за църква, и то хронично закъсняваш за църква, и те спира пътен полицай и ти казва: за къде бързаш? Ми бързам за църква. Какво свидетелство ще е това? Айде един път да кажем да. Но ние не сме извинени да нарушаваме законите в страната, защото сме вярващи. Напротив, ние трябва да ги спазваме, защото това, което не противоречи на Божията воля, е повод да засвидетелстваме вярата си по един правилен начин. Дори между видни християни може да се забележи този сблъсък. Хора, които живеят веднъж според Божия стандарт, друг път според светския или според дори свой собствен, и то най-вече когато са мотивирани или са сковани по-правилно от страх да не изгубят благоволението на висшестоящите или на любимите си хора, приятели, особено и семейството си. Тук обаче Божието Слово е категорично. Като апостолите ясно казаха в техните дела, спомнете си, когато им беше запрещено да говорят за Исус, и те казаха, Петър и апостолите: подобава да се покоряваме на Бога, а не на човеците. На кого искаш, на кого се стремиш ти да угодиш? Чие благоволение търсиш? Да, света безмилостно, безскрупулно и безочливо се изправя срещу всичко морално. Дори неусетно родители казват на децата си, в стремеж да ги мотивират да постигнат един добър стандарт в живота си, като започнат с обучението си. И казват: учи, дете мое, учи, за да не те мачкат. Или, с други думи, мотива да учише ти на свой ред да си най-отгоре, или пък да живееш просто за момента. Живей за мига. Да, ама този миг се оказва миг от вечността. Какво е отношението на Бога към света от друга страна? Какво на наш ред трябва да бъде отношението ни към същия този свят? И като казвам свят, имам предвид, като си спомнете употребите, които имаме на думата свят, че са над 9 в Евангелието и посланията на само апостол Йоан, става въпрос за свят като онази ценностна система, която се насажда, моделът, по който се водят, за съжаление, дори християните, и така постепенно светът, казва, влиза в църквата. Няма се предвид външни невярващи хора, а вярванията и идеите, философиите за живота. Защото когато Бог казва в Йоан 3,16, Бог толкова възлюби света, той има предвид хората по света. Различните, без значение дали са млади, стари, дали са учени, неучени, дали са българи, роми, арменци и така нататък. Без изключение. Но когато след това апостола казва: не обичайте света, нито каквото е на света, той не си противоречи да каже: няма да обичате хората. Не. Той казва: това, което ви насаждат хората от света, което е в противоречие, без съмнение, с моя стандарт. От друга страна, в света имаме няколко стандартни врагове. И това са греха, плътта и Сатана. Всички те работят с нашите естествени желания и потребности, но ги правят да изглеждат спешни, недостатъчно задоволени, и тогава идва конфликтът. И какво от това ще каже някой?
Какво като имаме желание да придобиеме слава, да имаме надмощие? Исус Христос казва, че всеки един, който е получил власт, който има надмощие или на когото е отредена функцията да бъде над други, не го прави да е повече стойностен в Божиите очи от тези, на които служи. Затова, когато учениците, Заведеевите синове, заедно с майка си, отидоха при Христос и тя се опита да им ходатайства, той им каза: сбъркали сте модела. Управниците в света, господарите в света властват над тях. Те ги експлоатират. При вас, казва, даже е обратното. Когато се каже, че си господар, трябва да се разбира, че си слуга. И аз поставих този модел. Защото, казва, човешкият син не дойде да му служат, но да служи и да даде откуп живота си за мнозина. Понякога ние си казваме, че ние не сме достатъчно щастливи. Тук отварям една скоба и в следобедното богослужение ще говорим за това какво означава да си щастлив и това ли е стремежа на християните или по-скоро това, което е изброено в нашето ответно четиво, което ще започнем всъщност след обед, да говорим за блаженствата, е нещото, което трябва да ни даде отговор на въпроса дали сме щастливи, дали сме успешни и дали сме угодни на Бога. За да бъдат щастливи хората днес, те си казват: няма как да съм щастлив, ако аз не си купя iPhone 17, 18, 19, да ти се завие свят. Особено младите хора. Мои близки, детенцето им е 5 клас, до сега нямаше телефон. Успяваха да го опазят от екран. Той казва: не, аз искам да имам. И сега има колизия в родителите. Добре, вече експертите стигат до мнение, че трябва да се забранят изобщо в училище екраните, освен с учебна цел. Ние искаме да вървим в друго направление. Защо му е на това дете? Какво ще му липсва? И той казва: ами всички други имат и ако аз нямам, аз не съм пълноценен, те ще ме отхвърлят. Трябва да ви кажа, че лично аз имах тази колизия, имах този труден момент с сина си. Той е по-големия, сега е вече самостоятелен първокурсник, студент в София и има телефон. Но до 8 клас аз не му дадох телефон от типа смартфон. Имаше една Nokia от най-старите, 1208, и с нея ходеше на училище. И той също имаше, подобно на своя близък роднина, този въпрос и казвам: добре, какво прави да си по-различен това, ако ти имаш едно? Казвам: ти ставаш еднакъв дори с тях. Какво ще правиш с този телефон? Ами ще си говоря с този и с онзи. Ми казвам: с малкия не можеш ли? Мога. Добре, караш с малкия. И до втори курс той нямаше смартфон. Завърши първи в паралелката си и най-добрия по немски. И накрая, казвам това за Божия слава, беше защото всячески се стремих да му огранича излишното време в екрана. Дори докато навърши пълнолетие, аз му сложих приложение и той го прие доброволно, което да контролира употребата на това време. Той трябваше да изгради себе си по един стандарт. Той трябваше да следва правила, които има в даден дом и да се довери на опита, на авторитета. И той беше благословен и съучениците му успяха да видят това нещо. Той се радваше на успех до там, че той превеждаше на консула, който беше дошъл на завършването им, като най-добрия. Защо? Защото той не се увлече, послушаме, и не се увлече по стандарта на света, а следваше Божия стандарт. И Бог го благославя. С дъщеря ми е малко по-различно. Тя е
по-непокорна. Казвам по-непокорна, защото колкото и да е кротък един човек, той си остава в себе си, докато е в тая плът, бунтовник спрямо Бога, при все, че е простен. Ако единия сина върши нещата с лекота и му се получават, аз виждам, че защото той се поставя свободно под авторитета. Съгласява се с стандарта, който му се предоставя. Той щеше да е днес тук. И аз имах събитие в София, но като го видях, че е изморен, сметнах, че трябва да се вземе рейса в 4 след обед и няма да бъде пълноценен, му казах: идваш ли с мен за Панагюрище? Въпреки, че сме говорили, той каза: аз думата си не цепя и щом съм ти казал идвам. Това е неговото покорство и се съобразява с моя план, с моя стандарт. Но аз му казах: именно за това аз те освобождавам от този ангажимент. И можеш да останеш в София. Ако кажа на дъщеря ми, тя ще каже в първи момент: ами сега има много за учене, това, онова, трето, пето. По-трудно е. Покорството ти на авторитета, съответно съобразяването с стандарта, който ти се наложи от този богоугоден авторитет и богопоставен, прави живота ти по-лек и изпълнението на задълженията не е бреме. И се удоволстваш да береш добрите плодове на това си съобразяване с този стандарт. Така че много неща, така и в практическата сфера можем да си говорим, но аз ще спра до тук. Греховното естество в нас, за което казах, този бунт, който винаги си назрява в нас, егото е там, старият човек е наличен все още, ни кара да сме прекалено загрижени за външния си вид, за благополучието си и това на семейството ни. Да сме понякога дори да се представяме като най-окаяните, да искаме да кажем на хората около нас: аз имам толкова проблеми и винаги споделям само проблеми, за да може да се ползваме от тяхното внимание и, както се казва, целият свят да се върти около нас. Всички и всичко трябва да работи в нашата полза. Всички трябва да ни служат на нас. Дори започнах вече да конфронтирам рязко християни, които не са сериозни в посвещението си и ми излизат с аргумента, че не ходят на църква, защото никой не им обръща внимание. Директно им казвам: добре, а ти или вие, ако сте група, на кого обърнахте внимание в църквата? Ами не съм. Като имаш претенция, дай пример. Покажи стандарт. Живей според този стандарт. Днес хората са самовглъбени и самовлюбени до толкова, че не могат да видят нуждата на онези, които имат крещяща такава действителна покрай тях. Станали сме безчувствени към страданието на хората, към страданието като цяло и неспособни да съчувстваме. Понякога дори до такава степен наглееме, че смятаме Бог за един добродушен старец, който няма нищо против да си живее по начина, по който живее, независимо, че той е абсолютно копие на световния стандарт. Или просто до такава степен сме закоравели, че Божието Слово въобще не може да ни побутне, не ни ожилва, не ни влияе. Станали сме, казва, тъпи да слушаме. От друга страна, бихме си струшили краката да угодим на човек, от когото зависи да ни уреди работа, жилище, някой друг уред на по-изгодна цена, да направи нещо желано от нас. На такъв човек ние сме готови да угодим, съответно да изпълним всички изисквания, да се съобразим с неговия стандарт. Но защо не си трошим нозете да угодиме на онзи, който ни е приготвил жилища в небесата? И тези жилища се наричат дом неръкотворен, не направен човешка ръка, вечен. Имаме време за нивата, вилата, бараката, земнината, лозето, но за Божието
Той Бог е любов, Той ме обича. Цар Давид ни поставя пред един избор и съответно издига стандарт, за който говорим изключително сериозен. За него ние четеме в Второ царе, тези, които следите, за да не ви изгубя съвсем, да не вземе да заспи някой и от приятната топлина, може да се намерите заедно с мен Второ царе, 7 глава. И вижте какво четем там. Впоследствие Псалом 132 имаме отново думи в тази връзка. Второ царе 7 глава, 1 и 2 звучат така. И като се настани царят в дома си и Господ го беше успокоил от всичките му врагове наоколо, царят каза на пророк Натан: виж сега, аз живея в кедрова къща, а Божият ковчег стои под завеси. И 132 псалом имаме едно обяснение на тази ситуация. Помни Господи Давид и всичките му скърби, как се кле на Господа и се обрече на мощния Бог на Яков, като каза: няма да вляза под покрива на къщата си, нито ще се кача на посланото си легло, няма да дам сън на очите си или дрямка на клепачите си, докато не намеря място за Господа, обиталище за мощния Бог на Яков. Доста силно, нали? Не случайно е човек по сърцето на Бога. Човек по сърцето на Бога не може да не бъде и човек по стандарта на Бога. Не може да не съобразява живота си с Божието Слово и изискванията на Господ. Стандарта, който Той е положил там. Не може да кажеш: ти не познаваш сърцето ми. Разбира се, прав си, не го познавам. Бог е сърцеведец, но наблюдавам делата ти. И има несъответствие. Има несъответствие и много сериозно разминаване. Когато апостол Павел, нека да се насочим и към малко Новия Завет, споделя как той гледа на християнските си задължения, направо настръхвам. Дано това да се отнася и за всички нас. В Галатяни, нека да си припомним 2 глава 20 стих казва: сърасна се с Христос и сега вече не аз живея, но Христос живее в мене. И живота, който живее сега в тялото, го живее за Божията слава. Исус живее в мене, а не аз. Не азът, Христос живее в мене. Можем ли да кажем с ръка на сърцето, като направим една ревизия на живота си дори само в тази седмица? Не ви говоря за тази година. Нали, наближава края на годината, когато ще правим такава оценка, ретроспекция и съответно оценка на живота си през годината, назад във времето. Можем ли да кажем: да, не аз, но Христос поне процентно преобладаваше? Колко са възможностите, които ние сме пропилели да направим добро, да изявим Божието име? Ако ние смееме да твърдиме, че Исус живее в нас, то съраснати ли сме с Него? Считаш ли като апостол Павел всичко друго за измет, само Христос да придобиеш, само на Него да угодиш? Никой от вас, казва той, не живее за себе си и никой не умира за себе си. Понеже ако живеем, за Господа живеем. И ако умираме, за Господа умираме. И така, живеем ли, умираме ли, Господни сме. Това живеене и умиране не се има предвид физическото раждане и смърт да се насърчава, а се има предвид този жизнен цикъл от раждането до заминаването ни от този свят. Можем ли да кажем, че нашия живот е бил съобразен с Божия стандарт? Господни ли сме наистина в това отношение? Защо ли?
Защото Христос за това и умря, казва Словото, и оживя. Да господства и над мъртвите, и над живите. Но ако бях угаждал на човеци, нямаше да съм, казва апостол Павел, Христов слуга. Нека и ние да не огорчаваме Бога, като Неговия народ, който все се измяташе като неверен лък, казва, с устата си го изповядваха, на сърцата им не бяха прави за Него, но да живееме като едни достойни Негови последователи. И ние сме част от църквата, от Божието семейство. И ние не трябва да позориме семейството си. Ако децата ни извършат нещо, което е морално укоримо, независимо, че живеем в свят, в който все по-малко са случаите, в които някой му прави впечатление, че децата на вярващия живеят без брак със своите половинки, да речем. Или преписват по време на изпити. Или служете каквото е актуално за вас или около вас. Ако ние опозориме родителите си, семейството си, нанасяме петно и в патриархално време можеше да се отрекат от тебе. Но днес, когато прегледаме живота си и си кажем дали аз съм нанесъл позор на Божието име или съм способствал, направил необходимото, за да го направя почитаемо, какво можем да кажем? Ти трябва да избереш на кого ще угаждаш, и то завинаги. На човеци или на Господ Исус Христос, който на свой ред ни даде пример, като угоди на своя Отец и страда заради теб. И накрая ще завърша с една илюстрация. Попита ли един човек, как се отнасят децата ти към теб? И той ги скандализирал, както ние обичаме да казваме, с като към Бог. Така се отнасят към мен. Какво имаш предвид? Почти не ме слушат, изобщо не изпълняват заръките ми. Даже се правят, че не съществувам. Но когато имат нужда от нещо, тутък си тичат при мен. Амин. Господи Боже, ние Ти благодарим за това, че тази сутрин Ти, бидейки нашия небесен баща, ни уверяваш в Твоето всемогъщество, в Твоята възможност да си винаги по едно и също време навсякъде и да слушаш своите чада, да прекараш това прекрасно време с нас и да приемеш нашето поклонение. Ние Ти се възхищаваме и се възхищаваме днес на Твоя стандарт. И констатираме, осъзнаваме и признаваме, Господи, че сме далеч от Него. Господи, не за друго, а защото сърцата ни не са прави спрямо Тебе. И много често са далече от Тебе. И много често търсят не просто Тебе, но много други неща в добавка на Тебе. Но, Господи, единствено Ти си ни нужен и ние желаем да изповядаме греховете си и отстъпничеството си. Молим Те, Господи, да ни простиш за това, че се увличаме по световния стандарт, вместо по Твоя, щадящ, висок, да, но се чувстваме блажени, когато го изпълним стандарт. И Ти ни даде този пример, като даде живота си за нас. Благодарим Ти, Господи Исусе. Благослови всеки един от нас да може да бъде за слава Неговия живот на Твоето велико и свято име. В именно Твоето име се помолихме. Амин.